приятели! Днеска ще се опитаме да рисуваме Dark Vegan от Star Wars. Сега ще започнем от меча му. Трябва червено. Значи спирам за малко. Тя готови сме с меча и сенката на отражението му тук е така. Така, сега тук ще направим ръката му. Ето така ще дойде. Тук дали той е челявче. Направихме ръцете и тук между тях. Добре, сега тук между тях трябва да щетим фона. Пак продължава. Ето тук, тук ще дойде тук това на металото тук. Ето до тук нали на металото. След това правим бронята. Тук това като сме го нарисували, почваме да го рисуваме главата. Започваме главата да му рисуваме. Сега като сме направили лицето, ще трябва тук ще трябва да му направим тялото откъде идва и да си дочертаем на метал. Извинете. Тук на видеото как стана. Защото ще трябва да дойдем ето тук и от тук ще му вдигнем ръката. Ето тук. И сега, след като сме нарисували ръката му, продължаваме, чакайте това тук само да умна. Продължаваме с тялото му, нали, ето тук пак си го събаряме. И пак, нали, ще трябва, това беше червено, така е. Няма че ще направим и тук нали му правим на металото. И то нали така трябва да стане. Пауза. Знаеш ли какво значи пауза? Значи сега тук нали не отсветяваме това, защото тук нали има едно квадратче. Тук нали едно квадратче имаше. Снимаш 3D, нали поде тук нещо е си, не съм стигнал до там в филма до къде какви спя, но нали но съм видел снимки, нали знам че тук има 3 такива, нещо като система. И сега покрай тях осветявам черно, само тук където свършва да направим. И сега осветяваме ето това черно. Пауза. Сега тук ще му направим нали кораба, но няма да е толкова кораба, как се казва. Не мога сега точно да се сетя. Не стига. Не мога да сетя точно как се каже. Сега да ето тук може да го видите. Сега точно не мога да сетя как се каже. Сега не ще го направим. Ето тук нали ще дойдем.
Очертанията ми ще дойдат. Ето така ще дойде. Тук малкото, нали, след това в него ще дойде едно така. И покрай това и така частички ще направим, нали? И тук си продължава това. Теглата се как се казва точно. Така виждате как е ставало. Ето. Тук меча само направихме малко по-надолу. Вече всичко си е добре. Ето тук чертеите белите на ръката. Имаш фона. И да. Това е за днес.